В националния план за действие по заетостта се акцентира върху безработните до 25 годишна възраст. Те не трябва да престояват като новорегистрирани в бюрата по труда повече от 4 месеца. През този период младежите ще се обучават или ще им се намери работа. В началото на февруари стартират много нови схеми и проекти по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Една от тях е националната програма за обучение и заетост на продължително безработни лица, която ще даде хляб в частния сектор на 850 души в страната. Другата програма се нарича Клио. Тя предлага заетост от 6 до 12 месеца, като дейности са реставрация, консервация, екскурзоводство, строителни дейности, туристическа анимация, напълниците на културата и обекти на културно-историческо наследство. В национален мащаб с план за 2015 година се предвижда да се осигури заетост по тази програма на 213 безработни лица и обучение на 96 безработни лица. Баки Солак съобщи, че през миналия декември има 189 новорегистрирани безработни в община Русе. Бюрото по труда е осигурило препитание на 56 квалифицирани работници, на 84 специалисти и на 39 души без професия. Как се справят тези, които са потърсили помощта на дирекцията? Много трудно се оцелява в България с тези ниски заплати и с нашето икономическо развитие. Няма шанс да оцеляваш в България. Много трудно. Въпреки това пак се справяме. Разчитате ли на социални помощи? По принцип да, но слаби са и те. Да, горе се справим, гледаме да си платим тока, сметките и каквото остане за ядене. С една минимална заплата на моя съпруг. А работа си търсите? Ами на моите години 57, предполагам, може би за хигиениска, нищо подобно друго. Не вярвам да ми предложат. През 2014 средномесечната безработица в община Русе е 4,7% при над 10% в страната, а до миналия декември пада на 4,3%. Регистрираните на трудовата борса са намалели с 29% спрямо 2013 година.